Решението беше компромисно да се използва хем да мине магистралата, хем това, което остава в сервитута от обекта, да бъде запазено и консервирано, като се преместят само две от сградите, които попадат под магистралата. За съжаление обаче, такава беше конюнктурата, че това преместване беше извършено по такъв варварски начин, което буквално разруши целия обект. Буквалния смисъл. На срещата, това не са мои думи, за съжаление, изиска ги документите по закона за достъп до обществена информация, но не съм ги получил още, въпреки че срока за това отдавна мина, трябваше 25 май да е. Всъщност ние се интересувахме каква е точната сума, която е изхарчена, защото по думите на шефа тогавашния на АПИ, Дончо Атанасов, беше 1,5 милиона и може би и повече ще излезе за това, което се направиха в буквалния смисъл да го изградат наново от бетон, защото автентичността на този обект изчезна. Като искам да добавя, че тази 1,5 милиона и повече, което нямаме информация обществена, никаква за него, и на какъв принцип е избрана фирмата, която го реставрира, е допълнителен към 1,100,000 лева, които вече са дадени за археологически разкопки. До тук излиза някъде 4,5-5 милиона лева, и то по голямата част европейски по оперативна програма Транспорт, другата част на АПИ, която също е държавна агенция, за нещо, което в крайна сметка даже не беше подложено и на обществено обсъждане, а става въпрос за обществено значим обект, който е от значение за развитието на региона икономическото. То е публична държавна собственост. Това е, нали, което се случи в буквалния смисъл на думата. Инициативният комитет отстъпи, за да не спираме строителството на магистралата, за да няма преизчисляване и така нататък. Но не очаквахме, че по този варварски начин ще бъде подходено към това, което остана като археологически обект. И сега, ако ми позволите, в едно много кратко резюме целия случай, защото той концентрира всъщност всички проблеми, които имаме с законодателството ни. Така благодаря на Мария Карагьозова, че не покани, но всъщност нашия основен проблем е с Закона за културното наследство. Не толкова с някакви опити за злоупотреби, просто самия закон позволява тези злоупотреби, за съжаление. И се опитваме, аз съм председател и на неправителствена организация, която се казва Българско археологическо сдружение. Сега вече сме обединени от няколко такива организации, които се занимават с опазване на културното наследство. Се опитваме по всякакъв начин да покажем, че в крайна сметка, ако не бъде променен този закон, ние си губиме паметниците. Защото когато става въпрос за злоупотреби, било то там апартамент гейт или не знам си какво, с крадене на обществени средства, това е едно. Но тук ефектът е унищожаване на културните паметници на България, които са безвъзвратно загубени. Знаем какво се случва в Гърция, знаем какво правят турците, които въпреки всичките националистични теории и така нататък полагат една разкошна грижа за римски паметници, за гръцки паметници, защото те привличат туристи. Развиват местната икономика. За съжаление, проблема е много комплициран и много важен, и тъй като вие повечето сте юристи, аз съм подготвила едно кратко резюме именно за това, за какво става въпрос, откъде идва проблема, защото това не е единичен случай. Просто Скъптопар е мястото, което концентрира абсолютно всички проблеми. Те лъснаха с много пълна сила в този случай. Ах, пак ще почета. От една страна е частен случай, но от друга страна, това не е единствения случай. Това е нещо, което се случва абсолютно за всички обекти в България. Аз съм работила и в Северо-Западна България. Те също не разполагат с такива обекти. Хвърлих 8 години от живота си, за да се боря за обекта Рациария, който е най-големият римски обект в България до Видин. Това не е частен случай, това е национален случай. Национален случай, буквалния смисъл на думата. Конкретно Скъптопара какво представлява? Това е една голяма римска вила с площ от 6000 квадратни метра. Да, 6000 квадратни метра. Сградата е с 40 помещения, с няколко периода на обитаване. Това, което се пада и тук в тази част, това е мавзолей. Не гробница, а мавзолей. Това е един комплекс погребален, който включва освен на самото погребение, включва и място за ритуали,
Цялата тази сграда е едно цяло, един от малкото, между другото, в България. Тук вече е уникално, защото гробници има много, мазолеи има доста малко. Самата вила също е уникална по план. Между другото, е първата изобщо в Югозападна България, която се разкрива като римска вила. С един класически план, който в ранната си част е един двор, вътрешен с помещение около него, една малка баня, която е много малка, между другото, за размера на вилата, и една част, която продължава тази сграда, която се е обявена за църква, между другото, всъщност тя е част от римския комплекс и е много характерно като план за късно античната епоха. Това е времето, в което се разделя Римската империя на две части. И всъщност източната продължава своя живот чак до падането под османско робство. Те се наричали Ромеи, между другото, не е Византия това, докато западната е унищожена. Но точно тогава всъщност тази богата римска цивилизация се концентрира тук в нашия регион с столица съвременния Истанбул, тогава Константинопол. И затова този период, между другото, в България е нещо, което другите държави нямат, които имат римско наследство. Но ние имаме. Освен всичко, това е вече и християнската империя, която вече е в пряка връзка с нашата цивилизация, затова е толкова важен. За съжаление, ето тази част тук, тази гробница и това нещо попада под трасето на магистралата, остава в сервитута запазена само този, като решихме, че това е една така доста голяма част от вилата, която ще остане в оригинал. Не можахме да ги убедим, че това не е църква, а че това е цяла сграда, която трябва да бъде преместена цялата. И че това не е гробница, ето тази цвъчка, това е цял комплекс, който е мавзолей. И който сам по себе си е уникален и може би трети или четвърти в България, който се открива в този вид. Как изглеждаше обект? Ето по този начин. Предполагам, че много от вас са ходили на екскурзии, такива останки могат да се видят на много места. Добре съхранени, в напълно достатъчно така добро състояние и височина, с открити на място керамика, запазени съдове. Ето ги, те са си в копани, следят на терена. Виждате зидовете в каква височина са. При една добра консервация можеше при тази огромна площ да се получи един прекрасен обект. Между другото, сърбите имат едни много хубави примери, просто ги покриват отгоре. Алейки, тревичка и така нататък. Нали всичко това знаят как се прави. Разбира се, страшно много находки, около 2500, доколкото знам от пресата, нали, защото аз не съм участвала в тези разкопки. И естествено, в процеса на откриване, откъде е тръгнал всичко, с този медий бум-бум, както виждате, извадила съм археолози на път да открият римското селище Скъптопара. Значи Скъптопара е един надпис, в който се казва, нали, че жителите на Скъптопара са свързали с римски император, пък той им отговорил, това е все едно, нали, да ви отговори министър-председателя, било голяма гордост, нали, даже по-нагоре. Така, Вагалински, това е директора на археологически институт, древното селище край Благоевград, най-вероятно Скъптопара, Банов министър, открихме Скъптопара и два месеца по-късно Скъптопара не е Скъптопар. Нали, това беше голямата изненада, защото, нали, Национален археологически институт, специалисти, министър и така нататък, в следващия момент на 180 градуса... Ами те публикуваха една декларация, която писаха, писам директора, утеплител на скъпите, че ето това официалните изявления, сега те ще кажа. Официалното изявление на Интрибан, това е Националния археологически институт с музей към Българската академия на науките, направено на 27 април, в което извадила съм текста. Сградите, които се откриват на терена, са предимно в основи и имат нетраен градеж от камък, на глина, спойка или на сука пръв. Не се налага изместване на трасето или промяна на проекта поради нетрайния характер на конструкцията. Така. И от тук тръгна, нали, всичко, което първо шока, защо тези учени, които първо, нали, беше Скъптопара, после не е това, учени ли са, доценти ли са, какви са, нали, как така се завъртяха на тези 180 градуса, какво се случи и така нататък. Естествено, нали, тук съм фърлила няколко снимки, нали, от реакцията на хората, защото имаше много протести. Имаше писма, включително и до европейски институции, до ЮНЕСКО, имаше петиция, подписана от 8000 човека. Което, между другото, така, в Закон за културното наследство се казва, че
всъщност културното наследство е обществено и че държавните институции трябва да работят в полза на гражданите. И би трябвало да се предполага, че след като гражданите го искат този обект, би трябвало да остане да съществува, да, ама не. Така. Това всъщност беше главният въпрос. Каква е културната и историческата стойност на обекта? И разбира се, кой трябва да отговори на него. Сега, хората, които са работили на обекта, ли трябва да го кажат, или трябва да има някаква независима експертиза. И тук вече обряхме наистина до въпроса до експертизата в научната област. Само да ви кажа, това е професор Мира Прокопов от 2014 година, който е направил разработка точно за тази експертиза и какви последствия може да има в това състояние на законодателството в момента. За него четем съм ги резюмирала в кратичко. Назначени експерти, т.е. хора, които са служебни хора, които се назначават на ключови, личностни проблеми и научни спорове, които се вкарват в една среда, която примерно е съдебната и там няма как, нали, хората да знаят кой е прав, кой е крив. Нали, аз казвам, че това е римска вила, Здравко Димитров, доцента, който разкопаваш обекта, казва, че това е скъптопара. Ема няма трасета, нали, на улицата. Така. И тези проблеми, между другото, завършвам с конфликта на интереси, защото тези проблеми наистина през скъптопара избиха в злоупотреба с публични средства и в разрушаването на паметниците. Те се развиха за 5 години, просто тези набелязани, много добре набелязани проблеми, между другото, действително се появиха точно при този обект в цялата му стойност. Как изглежда научната експертиза? Значи археологията е нещо, което има две направления. Едното е културните паметници, другото е науката. Затова археологията се ръководи едновременно от Министерството на културата и на Министерството на образованието и науката, както трябва да бъде, когато става въпрос за наука. И това се концентрира именно в Националния археологически институт и между другото, ето по това направление, култура, Министерство на култура, Национален археологически институт, върви опазването на културното наследство в България. В този случай действително експертизата, която включва научната експертиза и Министерството на образованието не участва. И за мен от тук започват най-големите проблеми. А те са огромни, между другото. Тук съм се сложила как е изглеждало законодателството за това как се правят разкопки преди промените 89-та година. 20 страници детайлно описание на инструкции как се провеждат разкопки. Това е 97-та година, 10 страници. Това е сега действащата наредба, 3 страници. Разбирате ли, аз ако отида и кажа, ти копаеш като иманяр на колегата, той ще каже, ето, по тези 3 страници всичко съм изпълнил и ето тези снимки, между другото, са по време на самите археологически разкопки. Това е начинът, по който се провеждат разкопките. Първото нещо, което направих, е като говорим за научната експертиза, да махнат изискванията, не знам защо, но тези изисквания, ако не се върнат, ние даже в обектите, които проучваме в момента, работиме като иманяри. Буквалния смисъл на думата. Аз ако ръка да съда колегата, че той не си е свършил работа, да няма текст, на който да се оправя. Няма в законодателството текст, който да казва, че той прави разкопките или той разрушава обекта. Накратко структурата за опазване на тези паметници. В Закона за културното наследство има инспекторат, който се инспектира археологическите разкопки във връзка с изпълнението на закона. Вървиме, съвет за терени проучвания, той издава разрешителни, но пак не дава научна експертиза. Той аз, ако искам да правя разкопки, отивам при този съвет. Само ще не ми казват на какво основание ще ми издадат, нали? Понеже няма на какво основание в закона. Те решават, ако искат, че ми дадат, ако искат, ако не са им симпатично, сега приема след този доклад, няма да ми дадат. Така, специализиран експертен съвет за опазване на движимите културни ценности, микс, събрани са всички, нали? Също не дава експертиза. Може да покани експерти, но ако прецени, че иска. Ако не прецени, че иска, няма да кани никакви експерти. И тук вече имам един мънка, на което е Национален институт за недвижимо културно наследство, което много ясно се вижда. Издирва, изучава недвижими културни ценности, с изключение на археологическите.
Той не участва. Той не участва. Стигаме до Националния археологически институт, който това е вече наредбата, това не е закон. Там има едно текстче, което заказва контролира методически чрез годишното отчетни сесии. Ама те годишни отчетни сесии са февруари месец. След приключване на разкоп. След приключване. Постфактум. Значи какво се е случило, аз мога да скрия неща, мога да ги замажа, мога да си сложа някакви допълнителни снимки. Отивам и правя не така презентация, както пред вас. Така, това са. И пак съм го резюмирал. Министерство на културата, административен контрол. Най-прибан, методически, ама постфактум. Нинка не участва. Това е цялата система, която е за опазването на културното наследство. И се чудиме после защо, нали, никой не е направил нищо. Тези изводи ще ги пропусна, казах ги вече, нали, като такова, но къде тръгва конфликта на интереси? Първо излиза това становище на Националния археологически институт, което, нали, е шокиращо и всъщност различно от това, което са казвали преди това. После Министерството назначава тази комисия. Обърнете внимание, тук имаме двама човека от Министерство на културата, които оказват административен контрол. Те не могат да кажат обекта хубав ли е, не е. Имаме Нинкана, който не участва. Имаме за Цвят Софийския университет, който го няма в нито един от там, в текстовите закони. Накрая имаме един най-интрибан. Агенция пътна инфраструктура възлага услуга по договор. Нейният интерес е да разчисти терен. Тя няма друг интерес. Министерство назначава тази комисия, археологически институт изпълнява договор и накрая участва в експертната комисия. Пак той се оценява. Нали? Тук говорим вече за системата на обществените поръчки. Договора е ето го 2 489 916 лева. Е как този археологически институт ще оцени обекта като качествен при положение, че не влиза в сметките на АПИ това нещо? Как ще стане това нещо? И така, още един конфликт на интереса, той е много интересен, между другото, инфраструктурните проекти, каквито са магистралните проучвания, се проучват със спасителни разкопки. Имаме два вида редовни, спасителни. Спасителните разкопки се подписват не от някой друг, а ни от председателя на съвета за теренни проучвания, който е веден в своя комисия. А председателя е директора на Ентриван. И то по закон. Инвестиционни проекти, който е абсурдно. Разрешително директора на Ентриван. Така, ето го тук, има един параграф 22. Инвестиционни проекти, разрешително, защото не може без разрешително. На мен няма да ми разрешат, нали? Примерно, аз се водя и маня. Попадна в наказателния кодекс. Директора на Ентриван, той пък е изпълнител по договор и накрая контролираш по договор. Това е параграф. Мисля, че повече от това няма какво да обяснявам. Сега ще ви дам ето го въпросния завой. Защото казват, че ето този стадион тук, ето този стадион е причината, както си върне направо магистралата да завие. Искам, много правилно да ме разберете. При тази схема, която позволява пряко договаряне между директора на Ентриван, който само той еднолично подписва всички разрешителни в България, и ръководството на АПИ, съвсем логично е да бъде оценен археологическия обект. Защото при тези бюджети за 3 милиона лева, що да не го оценят? Значи, това е много по-сериозно, отколкото запазването на стадиона. Може би стадиона се оказва на нея. Да. Може би стадиона е причината също, но за да направи този завой магистралата, поне според мен е другата основна причина. Значи стадиона, който едно нищо могат на всяка да го построи. Да, но реално погледнато, ако се направи един разбор на археологическите обекти, които са минавали през, нали, които са унищожени от магистралата, може да кажа, че нарочно се дърху. Къде е селището, извинявайте? Моля? Селището съм го посочила с червената стрелка. Това, което е завоя, бъде. Вече след минаването на момента. Това е момента.
Вместо да теглят линията право. Излишен за роли. Да, то да се вижда много на равно поле. Заради този собственик на игрището. А другата причина е, ето тази. Финансира. Финансира. Другата причина е финансиране. Че обекти да се финансират на защитата. Този, който е сложен на игрището. Мисля, че се казваш Ивал Андонов, футболиста. Нямам представа да я кажа. Искам да покажа нещо друго. Само секунда. За какви, как работиме с бюджета? Сега, тук пак искам да подчертая. Това е извадка от договора по закона за обществените поръчки. Специално за този обект, въпреки закона, не са публикувани тези разбивки на бюджета. Изисках ги по закона за достъп до обществена информация, специално, за да ползвам точно този договор, не съм ги получила. Все още не знам и дали ще ги получа. Но това е един друг такъв договор, пак за Благоевградско. Обърнете внимание на сумите. Значи това е 1 300 000 лева за хонорари. 133 лева на ден. Хубаво, нали? Да се казва. 282 400 лева за превоз. Нали? Това е в още един великото преселение на народите. Това е за бензин. И нещото, което ми е най-любимо, 12 000 лева за инструменти, колички, лопати, кирпи и така нататък. Сега, ама това са данни, които бяха обявени на сайта на АПИ. При всичките тези договори, които са с между АПИ и Националния археологически институт, те всеки път купуват лопати, колички, кирпи. Те са чупят, естествено. Колко пъти за всеки един обект, колко пъти те са купени и къде ги складират тези неща? Другото е найема на специализирана геофизична апаратура. Горки институт, че няма апаратура. Няма. Те са национален институт, обаче страдат от липса на апаратура. И сега ще върна мъничко назад, за да видите извадката от обществените поръчки за 2 години назад, как изглежда. Тук въпросът е защо изобщо ги пускат на обществени поръчки. Ето, изпълнителя. Изпълнител, национален, нали всичко това звучи много хубаво, стига да си в Националния археологически институт, а не някъде другаде, в някой музей или в... Сумарно? Да речем в университета. Общо са 17 обществени поръчки, 10 милиона и 700 хиляди лева, с един единствен изпълнител на ЕИН Прибан, който всичко подгори и контролира цялата история. Само, че тук се... Да, това са само... Новите разкопки за година България с всичките струните 1 милиона за година. Всички останали, които се отпускат от държавния бюджет. Не. Така че, значи, тук съмнението, че нарочно целят обектите, моето поне е абсолютно и съвсем основателно. Ето тук, пак е случая с Къптопара, нали? До какво се стига? Договора за Скъптопара, където се казва, научният ръководител е длъжен да осигури теренна консервация на археологическия обект и находките. Това е в съответствие с закона за културното наследство. Тоест, в този бюджет е включено и за теренна консервация. Само тук и... Малко по-късно имаме още една обществена поръчка, която този път е за аварийна консервация. Значи, веднъж че този договор не е изпълнена тази клауза, втори път АПИ още веднъж пуска, да, там някакви си мизерни 6 000 лева. Но между другото 6 000 лева са достатъчни за археологически проучване, а камо ли за теренната консервация, която се появи е само най-ламчето, нали? А тия хора не се ли се пуска за не ми трябва пак лопати, мотики и какво беше там и колеги? Не, това е само за най-ламчето. Това е само за най-ламчето. 6 000 лева. И тук, нали, искам да обърна внимание на още нещо, като говорихме за научната експертиза. Нали, това е пак изявлението на БАН, където се пише, че нали, нетраен градеж не става за нищо. И в това изявление посочва 3 сгради. Сграда номер 1, номер 6, банята, църквата и така и гробницата, те си ги повтарят. Сега, значи, цялото това нещо, е за тези трите, аз съм ги маркирала за по-ясно. Те държат това нещо да се измести. Първоначално беше някъде в селото да ги изместят. После за музея говорихме, накрая се стигна, нали, до варианта малко по-близко.
Сега, комисията. Комисията, която поставят като папагали, нали? Гробен комплекс, църква и баня. Нали, комисията, най-интригуем комисия, експертен съвет към Министерство на културата, който е най-интересната инстанция, заключението му е абсолютно същото. Те пък, нали, експертният съвет не си публикуват решенията, ами само едни такива предавания на живо, където човек, ако е решение някакво доказателство да извадя, не трябва да го пусне в звук. И накрая вече самата, нали, архитект, автор на проекта, която повтаря същото. Всичко остава само на основи. Проектът е буквално да направим археология. Значи те, този обект е нищожен и нищо направим археология. Тази жена, между другото, се оказа, че нямала и регистрация, като трябва да имаш лиценз, нали? Но въпреки всичко е пусната. Ще ви покажа после наказателната санкция от 500 до 1500 лева при 1,5 милиона финансиране, бълхайло капало. И ето какво постигнаха накрая с всичките тези комисии, нали? Като пак повтарям, вървят от така нареченото експертно заключение на специалистите на най-приман. Всичките надолу комисии го повтарят като попагали, едно и също, едно и също. Обекта не става, трябва да преместим сградите, правим археологи. Ето това е една пещ за производство на керамика, състоянието в което е открита. Между другото, хората крещат и викат, като видят такова нещо, защото това е производствено съоръжение и има така много сериозна научна стойност това нещо, а това е вече преместено. Нали? Виждате, ето е пеща от бетон, тук. И тук нещо, което е оригинално, обаче и плесната отгоре. Това е така наречената църква. Може и тук да се използва сега. Не, тук за 1,5 милиона по цимент. Цимент. Ето това е църквата, вече новата църква. Това е бутафория. Която, нали... Ето е гробницата. Аз не случайно повтарям, че това е мавзолей. Значи, това е горе в оригинала, това долу е след... Това е много туристично. Което правят в момента. Ма как е възможно това? А как е възможно? Кажете ли как е възможно? Ами ние това се питаме. Кажете ли, че е западено? Кажете ли? Ето това е гробница на съредина, гробницата, която няма разлика. И пак ще повторя, ето ги наказателните санкции, при който осъществи дейности по консервация и реставрация или изготвя проекти за консервация и реставрация без писване в регистъра, се наказва с глоба от 500 до 1500. Така, да, благодаря за вниманието. Мисля, че сега мога да отговарям на въпроса, проблема, нали, стана ясен.